този урок за определителния и неопределителния член ще толкова желан, толкова поръчван, че сега го правя с голяма отговорност, защото съм сигурна, че много хора го очакват с нетърпение. Тези членове, и the, трябва да ги знаем перфектно, защото се срещат във всяко едно изречение. За да говорим перфектно английски, без да правим грешки, трябва без да се замисляме да знаем кога се използва неопределителният член, и кога the, определителният член. Именно за това сега ще видим стъпка по стъпка, как и кога се използват те, и след това, разбира се, ще направим и упражнение. Сега най-напред нека видим каква точно е разликата между двете. Днес, да кажем, ходих до магазина и си купих една ябълка. След това се прибрах в къщи и оставих ябълката на масата. И сега тя е там. Ето тук виждаме магазинчето, в което има много ябълки. Аз съм си избрала една от тях и не пояснявам коя точно съм си купила. Просто казвам, че съм взела коя да е от тези ябълки. И първото изречение на английски ще звучи така. I bought an apple. Купих една ябълка. Тук сега веднага виждаме, че вместо имаме an. След малко ще обясня защо е така, но по принцип пред дума, която започва с гласна, както apple започва с A, слагаме an вместо защото така е по-благозвучно. Ако сложим става apple, което някак си не звучи добре и по-трудно се произнася. Именно за това пред дума, започваща с гласна, се слага an. И сега да речем, че аз вече съм вкъщи и съм оставила ябълката на масата. Тъй като вече съм представила ябълката, отначало тя беше неопределена, защото беше просто една ябълка от всичките в магазина. Сега обаче аз съм си я купила, моя е, и вече е напълно ясно за каква ябълка става въпрос. Така че ако искам да кажа ябълката е на масата, ще стане The apple is on the table. Използваме определителен член, защото ябълката вече е представена. Значи аз първо отидох до магазина, купих си една ябълка, каква да е, тя е неопределена, и затова използвахме неопределителен член или an в случая. След това се прибрах в къщи, сложих ябълката на масата и казах The apple is on the table. Използвам определителен член the, защото вече знаем за коя точно ябълка става въпрос. Сега нека за секунда забравим за горната ситуация и си представим, че пред нас има маса с една ябълка на нея. И сега аз искам да кажа, че има ябълка на масата. Обаче, тъй като преди това не сме я представили тази ябълка, не се знае изобщо за каква ябълка става въпрос, тя в момента е неопределена. Една ябълка от всички ябълки на света се намира на масата. Така че казвам An apple is on the table. Да видим сега разликата. В предния случай, последния, който разгледахме, знаехме за каква ябълка става въпрос и затова използвахме the. The apple is on the table. А тук, тъй като още не сме я представили тази ябълка, пред нея сложихме неопределителен член an. An apple. An apple is on the table. Нека сега видим друг пример. Да речем, че днес сутринта съм се разходила из града и съм видяла едно колело. I saw a bicycle. Видях някакво си колело и изобщо не знам какво е, на кого е, просто едно от всичките, които щъкат насам-натам в града. Сега обаче продължавам и казвам. Колелото беше зелено. The bicycle was green. Тъй като в предното изречение вече съм го представила,
казах, че съм видяла едно колело. След това вече, във второто изречение, тъй като колелото вече е определено, използвам определителен член the. И за това става The bicycle was green. Тук, когато представяме колелото, използваме неопределителен член a не on, защото думата bicycle започва с съгласна. A bicycle. Звучи си добре и затова не е нужно да слагаме on. Сигурна съм, че вече започваш да хващаш логиката, кога използваме определителен и кога неопределителен член. Много е важно да разкодираме ситуацията, да разберем дали дадения предмет вече е бил представен или не. Сега нека за секунда се фокусираме върху неопределителния член. В примерите, които използвахме преди малко, имахме само по един предмет. Една ябълка, едно колело, т.е. само когато предметът е в единствено число, само тогава ще използваме a или an. А когато имаме множествено число, a или an не се използват. Например, ако се върнем към примера с колелото и кажем, че сме видели не едно, а няколко колела, вместо a bicycle ще стане просто bicycles. Видях колела. Не беше само едно, а няколко. Колелата отново са неопределени, но тъй като те са в множествено число, неопределителният член отпада. Така че, когато имаме ситуация с повече от един предмет и предметите са неопределени, само ги слагаме в множествено число и това е. Няма да слагаме нито an, нито a. И вече като продължим във второто изречение, тъй като вече знаем за какви колела става въпрос, ще стане така. The bicycles were green. При определителния член вече няма никаква промяна. Има още една малка особеност при неопределителния член. В едно от предишните видеа си поговорихме за броимите и неброимите съществителни. Когато говорим за броими съществителни, както тук ябълки, колела, те си имат множествено число и можем да ги преброим. Така че в тези случаи, когато имаме единствено число и съществителното е броимо, можем да слагаме a или an. Когато обаче имаме неброимо съществително, като например сирене, то си е едно цяло и на английски не можем да го преброим, тогава не можем да използваме неопределителен член. И веднага един пример. I bought cheese. Тук, тъй като сиренето е неброимо, няма да сложим нито a, нито an. Остава си тук празно място. Обикновено в такъв случай се казва I bought some cheese. И сега, след като вече съм го представила това сирене, мога да кажа The cheese was delicious. Сиренето беше вкусно. Вече знаем точно за кое сирене говорим, затова слагаме определителен член the. И нека сега обобщим за неопределителния член. Неопределителен член се използва само за броими съществителни. Едно от условията е съществителното да е броимо, а другото условие е съществителното да е в единствено число. Не използваме неопределителен член, ако съществителното е в множествено число или е неброимо. И последната особеност, на която трябва да обърнем внимание, се отнася за определителния член. Има съществителни, които са единствени по рода си. Например, слънцето. Ние си знаем, че слънцето е единствено. И когато стане въпрос за него, е пределно ясно за кое слънце се говори. Така, ако кажем слънцето грее, the sun is shining, то няма нужда от представяне и затова с него винаги използваме определителен член. Същото се отнася и за луната. Знаем за коя луна става въпрос и тя няма нужда от представяне. Затова е the moon.
Сигурно вече се убеждаваш, че разликата между определителен и неопределителен член наистина не е трудна за разбиране. В следващото видео ще направим едно упражнение, където ще разгледаме различни ситуации и след време наистина няма и да се замисляш дали да използваш определителен или неопределителен член.